Здравейте, драги си ученици! Здравейте и от мен! Ето, че дойде време за втория епизод от ежемесечния бюлетин на гимназията. Преди всичко бихме искали да благодарим на всички членове на ученическият съвет за положените усилия за добре свършената работа. Хелоуин тази година мина доста успешно. Като обединиха усилията си, членовете на съвета не само се забавляваха, свършиха добра работа, но и се сприятелиха, което помага за по-добра съвместна работа нататък. А сега вижте кадри по време на подготовката, в която свършихме всички задачи експедитивно. Едни рязаха, други чертаха, най-важното е, че се забавлявахме. Надяваме се клипа да ви е харесал. А сега е време за нещо ново. Нашите репортери, с които ще се запознаете след миг, интервюират госпожа Чавдарова. Нека да видим какво мисли директорът за гимназията, за ученическия съвет и като цяло за YouTube канала ни. Дано сте очаквали някой друг. Разбира се, репортерите сме ние. Здравейте, госпожо Чавдарова. Здравейте. Бихме искали да ви зададем няколко въпроса, свързани с нашето училище. Задавайте. С какво ново може да се похвали гимназията ни тази година? Ние се опитваме в гимназията всяка година да има нови неща и през тази година започнахме с обзавеждането на стаи на осмокласниците. В 8 английска паралелка имаме вече поставени индивидуални шкафчета за учениците, което смятам до края на учебната година да направим и в останалите паралелки. Смятам, че на учениците им харесва и в такава насока вървим. Паралелно се стремим да вкарваме непрекъснато нова техника в училище. Колкото и тъжно да звучи, тази година има 3 учители, които се пенсионираха. Усеща ли се тяхната липса и достойни ли са новите да заемат техните позиции? Не само тази година, и предходната година много имена в нашата професия, доказали се в годините, напуснаха гимназията, но това е житейския път и след като има пенсиониране, нормално е тези хора да напуснат. Аз се радвам, че на тяхно място съумяваме да привлечем качествени учители, такива, които са работили в други училища и са се доказали. В същото време имаме и много млади учители назначени и лично аз имам когато дойдат кандидати за работа, така винаги предпочитам те да бъдат завършили нашата гимназия, защото тогава те са съпричастни към живота в училище, милеят за училището и носят душата на ботевци. Така че тази година имам 2 такива новоназначения по български език, Рада Ангелова, и по английски език Хюлия, млада учителка. А с какъв успех постъпиха осмокласниците тази година? С доста висок успех постъпиха тази година. Това е всяка година при нас. И в английските, и в немските. И се радвам, че има и деца, които желаят френски да учат и са с много високи резултати на външното оценяване. А можете ли да ни кажете в какви клубове могат да участват учениците ни? В момента в училище, освен гвардейски отряд, фанфарната музика, функционират. Имаме часове по СИП музика, СИП изобразително изкуство, СИП футбол и СИП театър. Но очаквам от втория срок да влезе в действие нова програма, която това, което беше по проект успех до сега, ще се нарича Твоят час и се надявам и
тази година да бъдат сформирани, както преди, над 40 извънкласни форми, за да може, според желанията на учениците, стремим се да привличаме и външни лектори, така че ако има области, в които те желаят да се изявят, а ние не отговаряме, нали, като преподаватели в такава насока, да поканим и външни лектори за тези часове. Има много какво да се прави. Могат ли ученици, които имат проблем, свободно да се обръщат към вас? Винаги вратата е била отворена за ученици, които имат, независимо какви проблеми, нали, да дойдат и да ги споделят. А как според вас се справи ученическия съвет с работата по борста за учебници и Хелуин? Аз съм доволна от работата на ученическия съвет. Борсата, както всяка година и тази година, успешно върви. Намирам, че това е един добър начин учениците да могат да се снабдят с учебници, които са им необходими от по-горните класове. Хелуин добре го проведоха. Надявам се и в други мероприятия на училището да се включват все така активно и се надявам на бъдеща успешна съвместна дейност. Смятате ли, че е полезен ученическият съвет на учениците? Определено той е полезен не само на учениците, и на нас, учителите, е полезен. Позволете ни да ви представим една наша нова инициатива. Нека Мирил да разкаже малко повече за нея. Става въпрос за благотворителна кауза, в която не се изискват парични средства. Целта е да съберем наши стари играчки и дрехи, но същевременно запазени, и да ги дарим за Коледа на децата, които са в дома. Чудесна инициатива, ние ще я подкрепим и учителите смятам, че ще се включат заедно с вас в тази инициатива. А харесва ли ви идеята за YouTube канала, който правим в момента? Да, определено ми харесва. Смятам да го развием съвместно. Благодаря ви, госпожо Чавдарова. Моля, и аз благодаря. Това беше всичко от нас за този път. Можете да напишете долу в коментарите какво бихте желали да видите в следващия епизод и къде да бъде заснет той. Или ако просто имате някакви въпроси, не се притеснявайте да ни ги зададете. В следващия епизод ние ще ви отговорим. Довиждане! Здравейте, драги зрители! Първо, държа да благодаря на времето, че е благоприятно към нас днес. И вятъра е около 200 км в секунда. Сигурно ще ме чувате даже на това клипче, не мога да ви обещая, ама ще пробвам поне. Иначе трябва да викам. Чай, хората. Стига, няма какво повече. Ай, ще е там на уния решетни състави. На втория етаж, примерно, или на последната парза. Да се снимаме как се пускаме по парзахата.